Синът на кмета на Панагюри ще е арестуван при акция на полицията в София. Иван Белишки е задържан заради отправена заплаха за убийство към депутат от Възраждане. От партията съобщиха, че народният представител Стоян Таслаков е бил нападнат и заплашен с пистолет от Иван Белишки. Заплахи са отправени и към друг депутат на партията на Костадинов. При задържането си Белишки беше с наранявания по лицето. Той отрече обвиненията и заяви, че Стоян Таслаков заедно с други хора са го удряли. В своя защита народният представител пък публикува чатове в социалните мрежи. От миналата седмица на лично съобщение мога да ви покажа. Имам заплахи, че знае къде ми е адреса и ще бъда пречакан от него, така че не мога да кажа дали е било случайност или съвсем целенасочено ме е чакал да се прибере. Да започнем заплаха. Преди два месеца на 25 ноември имам входирана първата ми жалба. А колко си жалби сте подали? До момента две имам. Аз. А през цялото време или през тези два месеца той ви изпраща на предпоследното съобщение? Не, не през цялото време. Беше ноември месец, беше поспрял, но след инцидента миналата седмица, тогава имаше пак нови заплахи и тази седмица вече се случи инцидента, може и да ме е пречакал, както ми беше написал.